Получихме, че когато от кръг с радиус 5 единици изрежем сектор, който е приблизително 66 градуса, можем да получим конус, който има максимален обем. Когато обаче с помощта на предвиждане на точки промениме ъгъла, обикновено точността не е достатъчно голяма. В този файл ъгълът се променя чрез плъзгач. Ако искаме да подобрим резултата, в режим настройки можем да даваме конкретни стойности на, в случая, ъгъла. И така да видим какво ще се получи при увеличаване на ъгъла. Наблюдаваме, като крайната цел ни е да постигнем по-добра точност. Забелязваме, че тук се получава по-добър резултат.